Чекай, отвори манастира да може да се разходим. Какво можеш да ми кажеш за манастира Света Троица? Манастирът е известен с това, че е разположен в живописната местност на Сакар планина. Държим някакво прилично темпо за пръв начинаещ. Необичайно бързо темпо държим. Споделям информация за мотори. Охо. Какво беше това лягане, бе, Дария? Как поднесе! Аз ще спра тук да снаглася музиката, че забравях. А па ви карайте, ще ме настигна. Like and subscribe. Тръгнали сме от 8 часа сутринта, да може да караме по хладното и по обяд да се приберем, понеже днес го дават много топло. Събота е, юли месец, 18 юли. Отиваме до манастира Света Троица, там не съм ходил. Близо е до Тополовград. Идеята е разходка, да послушаме музика. Със Стоянчо и с Дарито сме. Да видим Стоянчо колко пъти днеска ще спира да начака. Там е първи път, където изчезва напред. Първи път. Здрасти, чат GPT. А не, здрасти, Gemini. Gemini? Ами, какво можеш да ми кажеш за манастира Света Троица? Манастирът е известен с това, че е разположен в живописната местност на Сакар планина. В скалите около него има изсечени уникални скални ниши, които се свързват с древни култове. Възстановен е през 19 век, но се счита, че на това място е имало монашески живот още през средновековието. Кое е интересното, не разбрах? Толмените край Устрем са част от мегалитните паметници в Сакар планина. Те представляват древни гробници, издълбани в скалите и датират от първото хилядолетие преди новата ера. Много от тях са добре запазени и представляват сериозен интерес за може ли да стигнем с моторите до тези скални неща? Обикновено се намират на места с пресечен терен, така че до някой от тях може да се стигне само с ходене пеша или с подходящ офроуд мотор, като се оставят превозните средства на разстояние. Теренът е скалист, а пътеките могат да бъдат трудни със стандартни мотоцикли. Благодаря ти. Устремския манастир Света Троица. Никога не съм ходил. Последния път, когато бяхме тръгнали натам,
Пиленицата още нямаше книжка и се возеше отзад на мотора. И точно минахме Тополовград и заваля дъжд и обърнахме, защото щеше да са намокри много. Надявам се, че ще успеем да едем до манастира и в същото време се надявам другите да се навият, защото сега в мотора, докато караме натам, успях да разуча малко. Има някакви скални образования, скални помещения, скални кили, какво точно не разбрах какво е скалното. Ползвани от монасите на времето за вдъхновение, за отдих и някакви такива неща. С мотора не може да се стигне до там, някъде на около 15 минути пеша. Ще кажа на другите, ако искат да се отбием там. Като стигна там, вероятно ще се включа с повече информация относно манастира и тези скални образования, които не разбрах точно какви са. Пилето днеска кара доста стабилно и уверено. Сигурно се надявам да е спокойна и да не е стегната и напрегната. Не, че не мога да я питам, но към момента не искам да я развалям карането. Държим някакво прилично темпо за пръх начинаещ. Не е обичайно бързо темпо държим. Не е характерно за нея, но направих видео относно начинаещи мотористи. Аз мисля да правя поредица, в която да споделям информация за мотори. Какво беше това лягане, бе, Дари? Браво на това момиче, браво. Защото малко ме е страх, затова няма да я поощрявам въобще. По-скоро мога да се скарам малко, че прекалено много ляга. Ръка пуска. Това момиченце, бе. Много добре влиза тук тези завои. Прави изнасяне след завоя. Като цяло много ме слуша, като горе обикновено има полицаи. В момента ги няма, което е добре. От Тополовград към Света Троица, много хубав, приятен, живописен. С удоволствие бих го оставял целия път, но понякога се получава така известна степен скучно видео и сухо каране. Не искам да оставам такива моменти скучни, които да бъдат превъртани, понеже превъртането не е много добър сигнал. Как включвам скорости без единител, без нищо. Тук е надолу, ще карам по инерция. Естествено крака ми е на спирачката, да мога да обирам скоростта. Давай оттам, давай откъде знаеш. Пуснати го то да мине. Добре, не го пуска. Това е пътя за манастира. Доумени, значи някакви скални доумени, доколкото разбрах от Стоян. Надявам се да има време да ги видим. Напим кафенце, водичка и да тръгнем наобратно. Този човек мясъч на Шаолин. Браво, пиле, браво. Изглеждаш доста стабилно и наистина, ако си толкова стабилна. Браво. Орешник. Това е пътя и селата, през които минаваме, когато отиваме манастира от към Тополовград. Има и друг път, който е през Устрем, Радовец или Княжево. По пътюм Стоян предложи да минем през Княжево и оттам да фанем за манастира, т.е. да покараме още малко, защото там след Тополовград има що горе така хубави завои, малко криви, т.е. пътя малко е неравен, но пък са хубави завоите, открити, широки. В последствие аз предложах да
минем от тук, да може в крайна сметка да стигнем до този манастир и евентуално да видим скалните доломени. Пробва да направи на старт. Сега става нова касета. Въобще не мрах да давам газ като тръгвам. Преди да я сменя касетата на съединителя, втора подскачаше ужасно. Решиш да направиш някакъв старт така с повече газ и отлепеше изведнъж и подскачаше. Затова и бях спрял да правя стартове, защото не знаех точно какъв е проблема на мотора. Ама след като почетахме малко и разгубихме съединителя, установихме, че касетата е прецакана. А преди това се замаявахме с някакви допълнителни дискови, шайби там, не знам какво беше към съединителя, но в крайна сметка подскачането на мотора се оказа точно от касетата на съединителя и по-точно препускащия механизъм, който спомага за плавното отделяне на мотора. Или по-скоро, когато при високи обороти включиш ниска скорост, без този механизъм мотора, задната гума почва да се плъзга като контра. А това нещо прави преплъзване и задната гума се стържи, не прави контра, а плавно превърта и така намаля мотора. Как разбрахме, бях питал във Facebook, в групата Gixxer България, и там имаше така компетентни хора, които веднага се отзоваха с коментари, с обаждания и естествено ми дадаха съвет да не се занимавам с ремонт, ами да поръчвам нова касета и така. И към момента мотора пей, няма го това тракане от касетата и това преплъзване. Да му обърнах внимание в кое село сме в момента. Сега ще видя на задрасканата табела. Манастир ли е това? Мрамор. То Стоян. Умре със всичко на гума. Още не старт. Доста добре съм тръгвал. Охо, аз така ако тръгвам всеки път, направо чувам се записвам за Драгович. Ама така е лесно. Много хора казват колко добри времена са дали. По този начин, когато пускат стартове. Ама този начин на тръгване няма нищо общо с начин на тръгване, когато застанеш зад или пред светофара, когато застанеш пред светофара и застане другия опонент до теб и гръмнат двата мотора, тогава вече напрежението става съвсем друго. Гледаш светофара, да направиш фалстар, да не забравиш, че трябва да тръгнеш. Пристигнахме на Света Троица. Е време за кафенце. Тя караше повече от тебе, Ванка. Да, защото излезе няколко пъти напред, изчакана. Ами, реших малко да охладя мотора, нещо за друго. Далардин, ето е групичката. Към... Катунджа. През къде казваш, ще мога да се върнем? Мога да си ми облисил, моля се. Така там ли? Чакай, сега не мога да кажа нищо. Ще се върнем през Катунджа към село Княжево и оттам са Тополовград. Добре. Ако искате. Искаме. Можем и през село Радовец. Също. Можем да видим моите родители. Ти май искаш през село Радовец. Добре, Можем да идем и до село Радовец, да се върнем пак обратно. Мен не ми е може, да. Може така направим направо. Добре. Да ги видим. Да. Ето.
Чекай, не отворим манастира, да може да се разходим. Така трябва да се прекръста. Не знаеш как се кръсти? Да. Как? Измивам с тази вода, понеже е много липовита и затова така не може да разкладя. Намокря малко и ще пине. Не знам дали е липовита. Ама къде вярваш, че е люковита, значи е люковита. Айде нашето дитенче и той да се плакне. Има един голям скакалет тук. Ще му влезне под бузата. Няма проблем, аз ще го повося да радва. Това представлява манастира. Дали има някой тук, който стои в момента? Не. Има въжета сложени. Най-вероятно това е ремонт. Да. който се намира близо до село Устрем. Той е известен и като Хайдушкият манастир и е свързан с много интересни истории от борбите за освобождение. В близост до него има и интересни скални образувания. Петели, пауни. Паунчето е много красиво, другото там стои отдолу на сянка. Благодаря. Толкова си величествен. И красив. И ти кокошко. Знаеш ли поговорката за два гълъба бели? Знаеш ли я, кажи? Не. Да идеш до бели. Панера е там става. Зад нас, да, къде спряхме моторите. Виж простотията българска да покажем. Къде? Правили си банкет, мухлювците и всичките бокуци стоят. Това много го мразя. Пълна простотия. Те камъни са направени за огнище, човек да си опече паржолка, нещо, кебабчици. Те си нафърляли бокуците. Пълни могат да ги вземат от магазина, да ги донесат до тук, празни не могат да си ги приберат. Пълна простотия. Къде е рекичката? Чакай, че наобратно се завъртам. Все пак ми е за първи път. Този микрофон работи ли? Тя май трябва и под вода да може да снима. Моята можеш. Тя дет кацат на стика. Ванка, извади този професионален телефон да снима това Ванка, водно снимай с конче, как е на телефона. камерата. Той докато се усети, чакай да го снимам. Той сега ще фръкне. Точно като трябва да шракнем снимката. Добре, стана. Чакай. Баланса да ударя. Баланса да... баш този телефон колко го снима... Гледай, професионал. Виж и аз да не залитам. Чакай да снимам неговите приятелчета. Тук горе са. Къде са? Там? Чакай да го натка. Той снима отдалечено това и... Аз за това нищо не мога да разбера. Да. Сега отиваме в Радовец. Чуваме на приключение. Отиваме... Тук с хондата ще има само бъп. Тук ще е много яко, ще може да заобикаляме. Там някакви кръсто и мръсто има нагоре. Ти тук да скачаме. Да скачаме, бе. Де ще го чупим, ба. Ставаме 1 евро тук на иконката. За беркет. Да тръгне ютуба. За YouTube канала. Да дойдат спонсори. Този мотор не е 250 кубика, поне 700 нагоре. И стояние спонсора, ма Сава Ракия. Чай да ми се разви бизнеса. И аз търся спонсори между другото за сервиза. Най-важното, приятели, е да сме живи и здрави. Какво ще правиш стояние? Само да ни падне. Той е на клипча, снимка няма да правя. Така, припомпи малко да умалиш поне. Втори път или трети път Стоян тръгва напред. Пиленцето става все по-стабилна по завоите. Ето дава знак за камъчета.
Може би скоро време може да направим Кричим Девин, дано всичко е наред и малко да се разходи времето. Там има доста завой и доста така любим път. Също където обичам да карам, особено ако започнем Асеновград. Асеновградски проход ли, как беше точно, не се спомням. Оттам Бачково, нагоре към Лъки, да излезем на Рожен, през Широка лъка и надолу към Девин, Чалингира, Кричим, след това Пловдив. Ако имаме сили, една почивка в Пловдив и лека там по стария път за Свиленград да се приберем. Не съм сигурен колко време ще ни отнеме тази обиколка. Точно не съм сигурен, иначе съм сигурен, че цял ден ще ни отнеме това пътуване. Ако успеем правилно да разпределим почивките и да се организираме, може и по-малко да е. Може и с някаква нощувка, ако успеем да го измислим. Хубави гори, много хубави планини. Там видях кръста, може би той е кръст. Оттатък той е хълм е манастира Света Троица, където бяхме. Тук с кросовия мотор смятам, че ще е доста яко да обикалям по тези мирии, понеже не са ми познати мирии. Добре, всичко работи. Музиката ми върви. Цигулки и пиано. На музика любима е така, когато пътувам. Някак си ми действа много полицаи. Града ли са гранични полицаи или са полицаи, катаджи? Ако сте се изкефили на нещо от това видео, оставете лайк, оставете коментар. Ако искате да направя видео по някоя тема, която на вас би ви било интересно, какво мога да кажа по нея и как аз мисля, с удоволствие бих опитал да размишлявам по някоя тема, която да съм сигурен, че би била интересна. От тук почва пътя. Гледайте как са надхупени дърветата над пътя. Тук вдясно е реката, река Тунджа. Винаги когато минавам от тук ме фаща мерака да дойда за риба, но никога не съм идвал на Тунджата за риба. Ето реката. Мале, направо е красота. Няма грам течение. Реката, пътя, цигулките, които свирят в каската ми. Уникално усещане. Просто се сливаш с природата, с мотора. Това до някаква степен наричам свобода. Усещане, което няма как да опиша в главата си. Докато човек сам не го изпита, не може да разбере какво е чувството. Особено, нали, както някои хора казват, че не е хубаво да слушаш музика. Да, вероятно, наистина не е хубаво, особено когато се начинаеш моторист. Но в такъв случай музиката на мен ми помага за концентрацията. Аз слушам хубава музика. Не слушам музика, която ми пречи на концентрацията, а слушам музика, която ми помага да си отворя чакрите или не знам точно как да го нарека. Просто това, което виждате на камерата е една малка частица от усещането, което усещаме мотористите, когато караме. И толкова много странични пътчета има и тук и отляво и отдясно, на които искам да отида един ден и нищо не ме спира да тръгна по някакъв различен път. В предното видео, където говорях за подходящ мотор, аз много си харесвам мотора. Много си харесвам мотора и мотора само едно нещо отчитам като минус пистовия мотор, че малко по-трудно е да... може би не при всеки. Не при всеки е по-трудно, може би при мен е по-трудно. Защото мен си ме влече високата скорост и понякога просто неусетно
усещам как прекалявам със скоростта. Нали, това е пистовия мотор, той те предразполага да даваш газ някакси. По този начин, тази стойка, която имам в момента на мотора, ръце издадени напред, врата ми е сгушен между раменете, стойката, която имам в момента на мотора, е с сгушен врат между раменете. О, да, стръпнах. И тя изтръпва сигурно. Да. Добре, много добра реакция направи в този случай. Отдавна чакам да направя някаква подобна реакция, за да мога да я изкоментирам. Тук какво направи Дайрето? Завоя е изненада. Тръгна, подходи добре в завоя, обаче завоя се оказа по-продължителен и тя вместо да с кове и да изправи мотора, тя успя да го натисне още малко надолу, което е напълно почти професионално поведение. Когато завоят е изненада така, най-лошото нещо е да натиснеш спирачките и да изправиш мотора. По-добре натисни го още надолу в завоя, отколкото да изправиш завоя. Тя тук реагира абсолютно адекватно, което почти не е характерно за начинаещ моторист. Но преодоля ситуацията много добре, браво. Пистовия мотор ограничава врата. Ръцете са напред, врата е сгушен свит и е между двете рамени, почти нямаш ход да въртиш главата наляво надясно. Стоиш ниско, приведен, стойката е супер аеродинамична, почти не усещаш скоростта. Самия мотор пистовията предразполага за по-висока скорост. И до някъде, когато си позволиш да дадеш повече газ по завоите, губиш от картината, която те заобикаля гледките. Ето, тук колко е красиво с тези големи дървета над пътя. Супер приятно е. Гледайте, направо тунел, дано да се вижда всичко това на камерата. Пистовия мотор, това е, че нямаш опцията много да се оглеждаш. Не, че е невъзможно, просто те предразполага да даваш газ. Докато по-изправения мотор можеш повече да виждаш. Едно, че си изправен, виждаш надалече. Друго, че е по-спокоен и когато превишиш скоростта, усещаш вятъра, усещаш съпротивлението и горе-долу имаш по-реална преценка за скорост. Докато пистовия на моменти губиш преценка за скорост. Това иска да вметна за подходящ мотор. Другото ми ограничение с пистовия мотор е, че в момента сме в група и следваме даден маршрут, но когато съм самичък, примерно бих искал да експериментирам по някои от пътчета, които е като тези. Интересно ме докъде ще му отведат. Сигурен съм, че има много места, докъдето биха ми отвели пътчета. Пистовия мотор не можеш много да го караш по черен път. Не, че не можеш, обаче не става. Просто тежък мотор, гумите не са подходящи. Стоянчо за трети път ме изчаква. За трети или за четвърти път, не съм сигурен. Ще му сложа един брояч. Тук сме в село Княжево. Надясно е Тополовград, наляво е Тополовград, надясно е Елхово, пътя ни за морето. Но тъй като напреднахме с времето, фащаме за Тополовград и се прибираме. Имаме стоп тук.
Стресна ли те пиле ония завой? Горе на Дарка. Викам, стресна ли те ония завой? Защото те изненада малко, обаче ти реагира много добре. Вместо да изправиш мотора, го натисна и успя да се завиеш както трябва. Да ти кажа, аз за тебе се стреснах малко. Накъм само на къл си към дано да го натисне и ти го натисна и си зави. Стояне, че ако искаш карай напред, може малко да, преди до по-град да спрем да изчакаме. Това е. Как поднесе. Давай. Ето как изпреварва напълно начинаеш моторист. Давай газ. Човека отби вдясно, пусна мигач. Благодарим ти. Аз мисля, че вече не начинаеш моторист. Трудно някой може да познае, че съвсем скоро е взела книжка. Но нека да не си вярваме много-много. Пети път, в който Стоян спира да ни чака. Всичко наред ли, Даре? Добре, питам само. Караме, няма да спираме. Добре. Колко километри съм? 154 км, не знам къде ще ми светне обаче горивото. Сега ще пукнем от жега, докато заредим. И да ги приберем. Ти толкова бавно кара, че и муха не можеш да убиеш. Полицаи има, да знаете. Едва кола. След тези двете коли няма вече.
Без тромчето беше много добре. Добре. Добре тръгна, добре. Нямаше го. Аз ако бях тръгнал по-хубаво, щях да мина. Тук ли обръщате? Малко по-долу. Преди Не спуска да е тази тъпа гума. Не ми спуска малко, подскача така начин. Чуть. Мастряска. Качи, като е по-студено, повече държи. Като е по-топ по времето, повече почва да изпуска. Не, по-скоро може да е твърда. Той не знам дали няма малко в тази гума. Това стане така между нас двамата. Дигаш ръцете, задържаш малко и като пуснеш, тръгваме. Да. Това Делян ли е? Не. Делян е. Слънчеви бани ли си правиш? Приятно топло е обаче. Няма проблеми. Не му трябва екипировка. Той няма за кога целият бил обилен.